Посакувам добре дојде на Калин Терзиски, писател од Бугарија, чија збирка раскази Љубовта на 35-годишната жена неодамна излезе во издание на издавачката куќа Готен. Книгата е во превод на преведувачот Душко Крстевски, а излезе во рамки на проектот Хетеротопии на љубовта, поддржан од програмата Креативна Европа на Европската Унија. Калин, добар ден. Мило ми е што имаме можност да разговараме за твојата одлична збирка раскази. Здраво, здраво, пријателju. Здраво, браќа македонци и здраво на всички. Многу често за централни ликови во твоите раскази избираш луѓе од маргините, аутсайдери, луѓе кои се наоѓаат на рабовите на општеството. Зошто ти се интересни токму вакви ликови? Защото като говориме за да си помагаме, защото нашите езици така са много близки, но има по някоя дума, която ще си помагаме с английски, а може и с руски, за да има равновесие. Договорено. Да, значи аз мисля, че нормалният живот не е точно живот. Когато е в една линия, в една равнина, спокоен живот, без проблеми, всеки живот има проблеми, но едно е да спиш на улицата и да знаеш, че на следващия ден може и да не ядеш, а може и да те убият. Друго е да си се завъртял в този цикъл, в който ходиш на работа, получаваш заплата в офиса. Мене много става ми тъжно, мъчно, че дъщеря ми деца на по 20-22-3 години казват, когато стане въпрос за работа, казват, ами в офиса. Аз казвам, а няма ли работа с трактор на нивата, няма ли работа в завода, в фабриката, за тях работа е в офиса, на компютъра, онлайн и така нататък. Така че трудният живот, хаотичният живот, разбира ли се всичко? Разбира се. Да. Живота, в който има големи морални колизии, трудности, въпроси, прашивания. Той е истинския живот, а от чисто комерциална гледна точка, не комерциална не е хубава дума, но от чисто гледната точка на интереса на читателя, защото един човек от ръбът на света, той едва ли чете много книги. Виждал съм и много бедни хора, които четат много книги, но един бездомник не чете книги, така или иначе. А за хората, които четат книги и имат приличен, равномерен, нормален живот, този живот от дъното по Достоевски, от самото как е дъно на македонски? Дъното. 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 Да, от там, където живота е само тиня, кал и медузи, нормалният читател въобще не познава този живот. Не познава морала му, не познава даже естетиката му. А в крайните неща винаги има естетика. Крайно красивото, крайно грозното, те са естетични. Средното
не е естетично. Да, во тој контекст, како писател, ти како сакаш своите ликови да ги доведеш до некои крајни екстремни, емотивни ситуации, верувајќи дека тие крајни гранични ситуации многу често практично кажуваат нешто најсуштинско за човекот. Ами да, значи пак повтарям горе-долу същото, което казах, че уравновесения, спокоен, нормален живот, той избягва крайностите на всяка цена. За да запазят, между другото, това е фашизма. Да се запази средата, нормалното, нали? Всичко останало трябва да бъде премахнато. Всяка крайност се избягва и се мрази. Докато аз знам, че само там в крайностите истинската човешка истинска и честна душа се проявява. Не знам, в много малко автори са се опитвали да пишат за другата крайност, за крайното щастие, разкош, полет на духа, защото да направиш нещо красиво, което да не е, има такава българска дума, сладникаво. Не сладко, ами ти остава един като на блато вкус в устата. Сладникаво, каквито са много американски романтични комедии. Да направиш, примерно само Beatles, според мен са може да правят красиви неща, високи, но да не са такива блудкави и сладникави. Аз се опитвам понякога и като Beatles да правя чисто красиви неща, но в другия край, в другата крайност, на най-ниското, унизеното, грозното, нали, там също има голяма естетика. Защото там човек някак си е истински и морала му е все едно, като слизане в ада, а там характера се проверява. Орфей и Евридика, които са наши общи герои, и на българи, и на македонци. Орфей и Евридика, Орфей слиза в ада заради Евридика, нали така? Ето това е, което аз искам да пиша. Можех да напиша Орфей и Евридика живеят в София или в Скопие в апартамент с 10 стаи и имат 3 слуги, да кажем. Но това няма да е интересно. Слизането в ада е по-писателска работа. А аз съм слизал в ада. Можне, интересно, ќе се вратиме на ова слегување долу во пеколот малку подоцна. Во вашите раскази има една специфична синтакса. Идиомот најчесто е инспириран од говорниот јазик, а парасказите личат како да се случуваат во некоја реална ситуација во која некој седи со некого и му раскажува некоја приказна. Ви се допаѓа таа ситуација во која што нараторот не е дистанциран од реалната ситуација, туку нараторот токму е некој обичен човек што раскажува приказна на некои други луѓе? Да. Това едва ли е мое изобретение, едва ли аз съм създал това, но го възприех като много добър метод, начин, похват за записане, когато наратор на български разказвач, когато той е обикновен човек и може да греши, той не е инстанция, той не е министър на образованието, нали? Не е Бог. Той греши, говори на уличен език и може да каже и нещо глупаво, защото той в класическия роман наратор е Бог. Той знае всичко и е прав.
А в моя разказ наратор може да каже фактически грешки, да каже нещо налудничаво, глупаво, всичко. Нали? Защото той е също герой като другите. И това освобождава и езика, и логиката. Той може да говори алогично. Защото той е аз. Той е човек, който и така става по-живо. Когато разказвача, примерно Александър Дюма, както пише в романите си, разказвача знае всичко и той е върховна власт и инстанция. Докато моя разказвач е наравно с героите, понякога псува, понякога говори глупави неща, но той по този начин показва демократизма на разказа. Понякога в някои мои разкази разказвача го спират и казват: не е така, глупости говориш. И той казва: да, ама така го знам. Това аз си спомням и това е. Да, и по принцип, а пък освобождаването на езика е защото наратора в класическия роман обикновено трябва да говори на съвършен литературен език. А при мене той говори ту на литература. Когато му... И това целият спектър на езика обхваща. Нали разбираш? Да. Той говори уличен език, говори научен език, литературен език, административен език, въобще както в момента му се ще да говори. И то в едно произведение, в един разказ. Той си сменя начина на говорене спрямо това, как иска да говори. Защото в класическия роман много често, да речеме историческия роман, наратора говори на един псевдо-фалшив исторически език. Сигурно и в македонската литература е така. Исторически роман, и той говори така, както автора си представя, че са говорили в 18 век. Глупости. Моите разказвачи в исторически разкази говорят на модерен език и използват и думите компютър, нали, какво ли не. Просто и изведнъж те се сещат, разказвайки, че всъщност няма откъде да знаят думата компютър, защото тя е създадена много по-късно. Нали? Но казват: нищо, ще я използвам, защото ми трябва, нали, да я използвам. Тоест аз разсъждавам вътре Аз обичам докато пиша, да показвам и механизма на писането да е пред читателите и те да виждат как писателя пише и как му тече мисълта. Това да е разкрито. Едно часовник, който няма метален, а има прозрачен стъклен капак. И се виждат всичките колелца вътре, механизми и така. Да, и това дава един допълнителен ефект при читањето, една допълнителна динамика на самиот разказ. Многу важна алатка во вашите разкази е хуморот, кој што многу често е практично црн хумор кој што засмејува, но со еден грч на лицето, додека и го читате, а се разбира додека им се случува тоа на ликовите во разказите. Зошто хуморот ви е толку важен и што воопшто вие мислите за хуморот? Како го доживувате хуморот? Той е важен, защото принципно хумора е важен. Смехът е, може би, единственото спасение в живота. И пред смъртта да се смееме. Това е най-великото нещо. Единственото ни истинско спасение, не божественото спасение, а земното спасение е да се смееме на... Аз съм от Западна България, от Шопски край. Близо до Македония ми е целият род.
И в този край шопите, нали, са хора, които за всяко нещо измислят нещо, на което да се подиграват и да се смеят. Мисля, че и македонците са така до някаква степен. И другото е, че аз, след като бях лекар, аз съм бил лекар в психиатрия, и там, ако не се смееш, ще трябва да се... И по същото време започнах да работя като screenwriter, сценарист. Как е македонски? Сценарист. Сценарист. Да. И правех много от българските смешни предавания. Комедии, комеди шоу. И придобих опит, знание за писането на хумор. Дълго време, а когато човек дълго време се храни с една храна, той се развива точно в тая. Аз някак си мисля като човек, който създава хумор. През цялото време съм бил, на български думата е смешник, човек, който да разсмива другите. Знам, че това е полезния и правилния начин. Когато има напрежение, когато има злоба, лошо чувство, аз почвам хумора да го вкарвам в ситуацията. Другото е, много важно, е, че сериозността показва безкритичност. Лудия човек, insanity man, той няма чувство за хумор. Защото той смята, че това, което казва и което мисли, е абсолютно правилно, истина и така нататък. Аз винаги казвам, в моето писане има патос, има тежест, нали? Понякога направо е така. Емоция. И винаги след това го обръщам наопаки и казвам нещо, нали, да го превърна в хумор, да го превърна в смях. За да покажа, че колкото и да вярвам в нещо, знам, че и то е човешка дребна глупост. Нали, така, по този начин напрежението на патоса, на тежкото, много силно чувство, да речеме патриотизъм или при мен е по-скоро пацифизъм, такива идеите за ненасилие, идеите за равноправие, всичките те, нали, могат да направят човек фанатик. Всяка идея, която приемеш абсолютно без критика, те прави фанатик. Аз фанатик не мога да бъда. Еразъм Ротердамски, този велик европеец, може би първият истински европеец, той е наречен, мисля, че от Стефан Цвайг, най-нефанатичният човек. Аз подписвам много от картините си, особено преди, с Еразмус. Аз искам да съм като Еразъм. Нали, да съм нефанатичен, а хумора е най-доброто лекарство срещу фанатизма. И то самоиронията, нали? И иронията към другите, но най-вече самоирония. На македонски самоирония, нали, се разбира. Да, секако. Во одговорот спомна дека во еден одреден период си работел како лекар и тоа како невропсихијатар. Како тоа искуство од работење како невропсихијатар се има одразено во твоите раскази? На първо място, работата като психиатър дава възможност на писателя. Има немалко писатели, които са работили и като психиатри. Дори в България сме някъде 4-5 човека. Ти дава възможност да разбереш, че нормалната човешка същност, нормалното човешко мислене
са само една малка част от възможните начини. Когато видиш хора с delusions на български, налудности, хора, които мислят, примерно, че ги преследват, имат параноя и така нататък, или пък мисълта им е разкъсана и непоследователна, както е типично за шизофренията, мисълта прилича на салата, на мишмаш и е неразбираема често за нормалния, винаги казвам в кавички, човек, защото и те са нормални по свой си начин. Ти, когато видиш алтернативата на нормалното, ти почваш да гледаш нормалното вече не като това, което е единствено на света, а като един вид от начини на съществуване на душата на човек. Просто има и такива, и един по-малък брой други. Верно е, че, както казват турците, всеки си е башка луд. Тоест, всеки си е луд по свой начин. Нали, докато нормалните смятат, че са компактна група, лудия човек. Аз не се притеснявам да казвам тая политически некоректна дума луд, защото аз съм психиатър и знам, че психично болен е някакси по-обидно и по-маловажаващо, отколкото хубавата стара дума луд. На македонски луд, нали? Да, исто така знае да се користи, но точно има таа политички некоректна димензија. Да, но аз много съм се борил да изчистиме думата, нали, която е традиционна за езика, а не просто да я заменяме, защото има една теория много добра, според Пинкър, един голям лингвист, бягаща пътека не на синонимите, ще се сета, но тази бягаща пътека е на ефемизмите. Ефемизъм е на една дума, която е натрупала лошо, като луд, се дава нова дума. Да кажем луд, психично болен, а сега в момента потребител на психично здраве, което е съвсем, нали. Тоест, ние не правиме нищо, за да промениме отношението към лудия човек, а само сменяме имената и те пак се натоварват с лошо отношение и сменяме с ново име. И така става едно непрекъснато сменяне на имена, а отношението към обекта е едно и също. Винаги, нали, това са едни нещастни хора с мръсни дрехи, с лоша храна, затворени зад решетки и така нататък. И отношението и мисълта, обществената за тях е лошо. А ти само сменяш имената, защото си администратор. Нали? Това са глупости. Така че казвам луд, без да се притеснявам. Когато видиш, че това са различен вид хора и харесваш и обичаш някой от тях, ти вече разглеждаш света по съвсем друг начин. Това е едно. Освен това виждаш наистина човешкото страдание и понякога и човешкия ужас, защото понякога психичното заболяване е, може би, най-големия ужас, който може да се преживее. Видиш ли такива неща, ти имаш много по-богат опит, експириенс от другите невиждали такива неща хора. Все едно наистина си бил в ада. Макар че там има и много хумор и много смях в психиатричните болници. И в разказите ми винаги, дори да не пиша за това, влизат знанията ми за всичко това. Моя експириенс, моя опит за всичките тия неща, които съм преживял само за 5 години, 6, но това не е малко за един човек. И съм много благодарен, че съм работил като лекар и като психиатър.
Може би това ме направи писател, всъщност. И така. А от друга страна ти си многу интензивно се занимаваш и со сликање. Исто така си сликар. Па како го гледаш односот помеѓу твоето пишување и сликарството? Чува ли сте? Възстанови ли се? Сега е во ред. Имаше мал прекин, сега е во ред. Да, добре. Повтори въпроса, моля. Ти исто така интензивно се занимаваш и со сликарство, може да се каже дека истовремено си сликар. Па дали можеш да ми кажеш нешто повеќе за односот помеѓу твоето сликарство и прозите што ги пишуваш? Първо, и не така, може би най-важно, е, че аз започнах да си илюстрирам по-македонски по същия. Илюстровам моите разкази. Всъщност, в началото правех илюстрации на мои приказки. Аз съм писал и не малко приказки, но такива сюрреалистични, абсурдистки приказки. И аз им правех едни странни... Те бяха по-скоро не приказки или притчи, а бяха малки етюди. Такива по-малко от една страница и рисунката беше равностойна на текста. И винаги една добра рисунка, такава приказна рисунка, много добре върви с кратък текст. Така се върна моя апетит, моето желание да рисувам. Иначе аз рисувам от 5 годишен, учил съм се сам, учил съм и при майстори, нали? Но никога не съм учил в академия, защото съм учил в медицинска академия, а не в художествена, сликарска академия. И между другото, медицинска академия, аз усвоих анатомията много по-добре от всеки художник и не спирах да рисувам през всички тия времена, но първо така професионално да кажем, започнах като илюстратор на мои и на чужди неща. След това си казах, защо да не понарисувам и малко картини, и в последните 10 години, може би към 1000 картини съм нарисувал, което не е малко, и съм продал може би към 200, което за писател е много добре. Много ми помага всъщност заниманието с сликарство, с рисуване. Моята глава, ако сме френолози, нали, ако се занимаваме с френология, отзад е много силно изпъкнала и отпред. Отзад и отпред е до така. А това са центровете на зрението. Аз имам изключителна, помня, примерно, моето най-голямо образование в сликарството е гледането на картини и четенето за картини и за художници. Аз в главата си имам сигурно около 200 000 образи на картини. От Джото, Мазачо, Пьеро Дела Франческа, Ботичели до сегашните експресионисти. Много е влезло в главата ми и помня, и когато върва из света, аз го гледам като сликар, като художник. И когато пиша, пак съм като художник. Само че трябва да го кажа не с четка и с молив, а с думи. Но аз виждам образа. Гласа е важен, особено в работата на сценарист. Сценариста трябва да си представя актьора
да знае кой е той. Това е таен съвет за всички, които пишат сценарии. Значи, представяш си един актьор, един артист и си го представяш, докато пишеш как той ще каже, как той казва тия думи, които си написал. И тогава ти върви много добре. Не пишеш за някакъв абстрактен актьор, за някакъв абстрактен артист. Пишеш за специално познат на тебе артист и си представяш как той говори. И тогава става добре. По същия начин аз вървя и гледам дървета, хора, случки, събития, ситуации, нали? И си ги представям как ги рисувам или как ги разказвам. Аз гледам цветовете, формите, особено цветовете, светлините, сенките, lights and shadows. Понякога мога да видя къща, осветена от слънцето, на петна, много тъмни, много светли, и да се спра и да я гледам 20 минути. Нали, колко е красиво, а тая къща за някой друг, примерно, ще бъде малка къщичка за 10 000 евро. Нали, за мен тя е красота, лепота. И в писането да наблюдаваш в българския стара дума за писател на белетристика, на поезия или на висока проза, е точно художник. Художник на словото, т.е. сликар на думата, на думите. В българския в класическия период художник, т.е. сликар, е било и за писател също дума. Защото ти рисуваш картината, как е картина на македонски? Слика. Слика. Ти рисуваш слика на овай бели свет. Нали? И за това има, примерно, може би символистите, те по-скоро са обвързани с музиката, с звука и с музикалните хармонии и дисхармонии, докато при мене слуха и възприемането на музика са доста слаби. Аз приемам музиката като силно вдъхновение, но не съм бил никога музикант, не разбирам много от музика. Харесвам винаги най-сърдечно, съм харесвал ритъм енд блуса и музиката от 60-те години. 65-та до, примерно, харесвам Doors, Rolling Stones, Beatles, Led Zeppelin и така нататък. Нали? Но никога не съм бил така свързан с звука особено много. Целият ми свят и целият ми живот е от картини. Аз си представям картини непрекъснато и така и пиша. За да може човек, когато чете, да вижда тия картини. И това мисля, че е една добра стратегия при писането. Човека отваряш книгата и изведнъж бум и попада в един свят, който е истински плътен свят с истински картини, с истински слики. Рисуването и всяко друго изкуство много помага при писането. Много художници, много списователи са били и сликари. Примерно Маяковски, Джак Керуак, много. Сега не мога да ги избра. Френсис Бейкън, Уилям Блейк. Много от тях са рисували добре или са били дори професионални художници. Много помага. Спомна дека во еден период од животот си пишувал серии, си работел како сценарист.
Колку сега тоа ти е интригантно и интересно? Аз бях сценарист в времето на демократичния преход, както го наричаме ние, от тоталитаризъм. В Македония такъв тоталитаризъм, какъвто в България, не е имало. България беше като 16-та съветска република. Нали, не, че беше много строг режима на Тодор Живков, но общо взето свободата беше малка. И като рибаунд, като рикошет, като компенсация на това, след 90-та година имаше едно много голямо чувство за свобода. Много голямо. Аз започнах към 95-та и 6-та година да пиша като сценарист и тогава всичко беше позволено и всичко се приемаше. Комерциалното не беше толкова важно. Беше важното да си много ексцентричен, много интересен и почти всичко ти е позволено. И тогава у мене се отприщиха много такива сили на творчески. Извинявай, че ми звъни телефона. Трябва да ми изключа. Сега ситуацията е съвсем друга. Има една такава комерциална цензура. Тоест, ако нещо не е добро от комерциална гледна точка, то не е добро въобще. В уния години, от 95-та до 2005-та, аз бях свободен и всяка моя ексцентрична идея се приемаше, нали, понякога с очудване, но хората се радваха. Сега в литературата пак мога да си го позволя, но в телевизионната сценарна работа сега истински ексцентричните и свободни неща не се харесват особено. Харесва се грубия, вулгарен хумор. И аз нямам място там вече някакси. Защото е много комерциално. Въпреки че съм бил поредица от години най-продаван и най-четен автор, нали, но никога не съм се стремял да се харесвам на много хора, за да печеля много пари. И така. На што моментално работиш? Дали работиш на некоја нова книга? Франц Кафка, моя приятел, който не се познавам, за съжаление, лично, трябва да видя дали не ми е приятел във Фейсбук. Но Франц Кафка казва: аз съм писател, дори когато не пиша. И аз така, вече на 52 години, не бързам да почвам да пиша. Искам идеите добре да озреят в главата ми. Отдавна, от една година и повече, съм решил да напиша роман за славата. На македонски слава е слава. Да. Да. Първо мислех да се казва известност, нали, като популярност. Популярност като за човек, нали, за личност, за персона. Но самата дума от психолингвистична гледна точка известност не е приятна. А слава звучи добре. И ще се опитам висока, доколкото съм способен, висока философска литература, всичките ми наблюдения и разсъждения за този феномен слава, защото и аз съм го преживял, а и съм виждал много други хора, които го преживяват и как го преживяват, и как го разбират и какво е отношението към този феномен, славата.
а в същото време да смеса тая висока философска проза с обикновени истории за много славни българи, които познавам. Особено от света на сликърство, литература, и познавам наистина, и много от тях вече са покойници, починали са, умрели са. Нали? И си представям как те ще изчезнат в забравата, в миналото, в нищото. А аз ги познавам и все едно са живи и в момента. Тоест ще говоря и философски, а ще разказвам и обикновени случки с президенти, с големи сликари, с големи писатели, които познавам. И много от тях ще са дори смешни. Познавам се и съм бил на гости на българския последен цар Симеон. Какви ли не. И примерно, винаги така, като разказвам за този мой проект, се сещам за срещата ми с цар Симеон. Бях като той едно мероприятие, едно събитие правеше, награждаване на деца, които са писали есе, писали са малка литературна форма, посветена на историята. И в неговия дом, в една негова вила, той има много имоти в България, българският цар, а иначе живее в Испания. А беше и министър-председател, не знам дали знаеш. Но отиваме там, даваме награди, няколко писатели сме, даваме награди на децата и след това има коктейл. Коктейлът беше много смешен, защото беше с някакъв салам. Все едно е по времето на социализма, ма най-бедните години на социализма. Както и да е. И обаче се оказа, че царя, с който не съм се познала преди това, обича да разказва истории. Може би е неосъществен писател. И като ме хвана да ми разказва истории и върви след мене, аз и тръгвам. И жена му го хвана и казва: Мони, той се казва Симеон, Мони. Мони, върни се, господин Терзийски трябва да си ходи. А той върви след мен и разказва. Беше много смешно някакси. Българският цар не те остава, иска да доразкаже историята. Ето такива малки, иронични парченца от всичките тия велики, според мен, хора, които съм познавал и които, защото феномена слава е много несигурно нещо, много неясно нещо. Бил си целия в слава преди една година, следващата година вече никой не помни за тебе. Особено в нашето бързо време. И това е проекта ми, но още почти нищо не съм написал, само един план най-общ. И продължавам да мисля и да събирам впечатления и да си припомням спомени и така. Това е проектът. И мисля, че ще се получи интересно, защото винаги, когато се обърнем към, а и когато има хумор, естествено, в цялата работа, и се обърнем към миналото с прилича на археология, изваждаме такива неща, които хората гледат с широко отворени очи. Какво е било? А историята винаги носи на човека мъдрост. Носи му ум и разум. И за това искам да напиша, ще се опитам да не прилича на мемуари, нали, познавам това, познавам оня, и най-вече ще се опитам да не прилича на самохвалство, как се казва на македонски, така да... Самофалба. Самофалба, да не прилича, познавам царя, познавам... Когато бях в Брюксел, случи се така, че ме награди с европейска награда
принцеса Лаурентин от Холандия. Нали, и аз не бях виждал принцеса. Но ето, че се запознах с една принцеса и дори тя дойде в София по-късно, тя също е писател. И аз толкова се засрамих от, нали, това, че я виждам отново и не знам как човек се държи. Ние, балканците, нямаме етикет, нямаме знание как да се държиме с принцове, принцеси и тем подобни. И аз като момче от село, нали, въпреки че съм от София, стоях като извънземен, не знам какво да кажа, но така хубаво ни минаха срещите и аз съм написал дори 2-3 разказа за това как се срещам с принцеса и как балканския ми характер ме кара да съм много притеснен и оплашен. И така. Се надевам, Калин, дека твојот нов роман поврзан со славата ќе го имаме откако ќе се објави на бугарски наскоро и на македонски јазик. Ти благодарам многу за можноста да разговараме не само за твојата збирка Раскази љубовта на 35 годишната жена, туку општо да слушнеме нешто повеќе и за пошироката твоја поетика, па се надевам дека овој разговор некогаш ќе имаме можност да го правиме и во живо на некоја промоција во Скопје. Скоро ще го направиме. Надявам се много и много благодаря, защото Македония е единствената страна, Македония и Швейцария. Това са двете страни, в които имам по 2 книги преведени. Единствените в света и аз Македония и Швейцария така ги поставям най-близко в сърцето си. Чудесно е. Вие показвате какво означава да имаш добро отношение към един автор. Това е. Благодаря много.